Много рипаш, бе! Леле, колко! Браво! Браво, Мете! Уит, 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 браво! Ей, сърце на мамо! Море, скакулец! Уху! Ей, ама падна, бе, много ти! Айде па! Ей! Айде! Джампи, джампи, айде! Айде, снимам те! Ей! Браво! Опа! А ти е много. Сам, опри да бур! Гудбай! Айде, рипай! Айде, рипай! Са нога, рипай де! Силно! Ръците горе, високо! Ай, така! Вземе замах! Браво! Скакулче мало! Стой, мамо, още! Да станам? Е, айки застанам я, тук те и ките снимам тебе, ай. Айде! Айде, джампай, мами!